What's up, guys? Ние ще правим поредица на клипове, които се казват Анонимка и Данелка. Не! И тук в този епизод ще отговаряме на по 5 въпроса, който сбърка. Ще стреляме с тези пистолетчета с пълни с вода. И започваме. Здравейте! Аз ще задам първия въпрос към Марина. Коя ми е любимата игра в компютърната зала? Star Wars. Не! Сега аз задам втория въпрос. Добре, кой филм аз обичам? От сериалите по Disney Channel. Сме Чарли. Виолета. Не, грешка! Виолета! Добре, това е втория въпрос. Трети. Втория? Третия. От мене? Добре. Коя е играта, която постоянно играех, когато на компютъра на бате беше тук? Втората игра на компютъра на бате. Devil May Cry. Коя версия? 2. Не! 5. Стреляй! Сега, третия въпрос от мене. Втория въпрос от мене, съжалявам за къса, защото е тупо. Значи, кога съм родена? Февруари. 2 февруари. Грешка! Към стара! Третия въпрос от мен. Кога е именния ми ден? Света Данаил. Кога е? 36 октомври. Не. 14 декември. Следващия въпрос от мен е на колко години е майка ми? Ами... 40? Ти глупак ли си? 30. Добре, четвъртия ми въпрос от мен. Коя мисия бях стигнал на Devil May Cry 5? 1333. 6-та! Мозък. Шеста беше наистина. Пръснах. В кое училище уча? 11-то? 5-то Няма да казвам, това е секретно. София! Не беше София. Пети въпрос от мене. На колко години е баща ми? 41. Не, 40. Петия въпрос. Коя ми е любимата пица? И с какво? Шунка и кашкавал? Не. Шунка и гъби. Значи ще има гъби! Това беше края на първия епизод. Очаквате и втория скоро. С Анонимка и Данаилка. Не!